Цели 20 години изминаха от последното участие на българския национален отбор на голям форум, а именно Евро 2004. Мястото е Португалия, която дебютира като домакин на европейско първенство. Турнира се провежда от 12 юни и приключва с финалът на 4 юли, където домакинът посреща скромния тим на Гърция, направил обаче фурор на турнира, но за това по-късно. Преди да се припомним как родните национали достигнаха до групите на Евро 2004, можете да се абонирате за канала и да ударите един лайк на видеото. По това време в историята си националният тим се е класирал един единствен път в групите на Европейско първенство, а именно през 1996. Пеневата чета с Стоичков, Пенев и Костадинов успява да събере 4 точки с една победа, една загуба и един равен. Група с Франция, Испания и Румъния е завършва на трето място. Равният матч с Ла Роха и победата над северната ни съседка обаче се оказват недостатъчни. 4 години по-късно пък не успяваме да преминем квалификациите в група с Швеция, Англия, Полша и Люксембург и пропускаме Евро 2000. Следва смяна на поколенията и се появяват имената на трите лъва – Димитър Бербатов, Силян Петров и Мартин Петров. Попадаме в група с Хърватска, Белгия, Естония и Андора, където завършваме на първо място като едноличен лидер, а Димитър Бербатов нанизва 5 гола в 8 матч. И така със 17 точки се класираме директно в турнира на Евро 2004. Жребия на турнира ни противопоставя срещу Италия, Дания и Швеция. Родните национали определено няма с късмет с жребия, като и трите противника се оказват твърде силни за нас. Нека хвърлим един поглед на 23-мата, избрани от треньора Пламен Марков. Тримата вратари са Здравко Здравков, Стоян Колев и Димитър Иванов. Защита личат имената на Владимир Иванов, Росен Кирилов, Ивайло Петков, Зотомир Загорчич и Кирил Котев. В халфовата линия пък виждаме Даниел Боремиров, Милен Петков, Велизар Димитров, Мариан Христов, Мартин и Стилян Петров. Нападението завършва Димитър Бербатов, Здравко Лазаров, Георги Чиликов, Владимир Манчев, 18-годишния Валери Божинов и Зоран Янкович. От тук личат доста сериозни имена, което е атестат за нивото на националния тим в това време. Първия матч групата ни противопоставя срещу шведите, по традиция един труден съперник през годините преди и след Евро 2004. Въпреки добрия ни състав, отнасяме 5 безответни гола и губим гръмко на старта на първенството. Шансовете ни сякаш разко се изпаряват още с първия матч. Сред голмайсторите личат имената на Фреди Люмберг, Хенрик Ларсон и Златан Ибрахимович. Пред 31 000 зрители на стадион е стадио Жозе Оваладе, шведите докосват излизане от групата. За съжаление, шансовете ни за излизане от групата рухват напълно във втория двубой, където се изправяме срещу датчаните. На стадиона Прага пред 24 000 зрители българският тим губи с 0 на 2 срещу червения Динамит и след два безответни гола на Йондал Томасон и Еспер Гюанкайер нашите отпадат. Така след два мача сме с две загуби и голова разлика 0 на 7. Представяне, което определено не сме очаквали, че можем да постигнем. След като купим шансове за класиране в третия двубой се изправяме срещу тимът на Италия. Нашият тим повежда с 0 на 1 след гол на Мартин Петров от Дуспа и надеждата ни за първи точки на турнира се появяват. Началото на втората част обаче Симоне Перота бележи за 1 на 1, а в четвъртата минута на продължението Антонио Касано бележи победния гол за сквадра Адзура. Така нашите завършват на последно място с едва един отбелязан гол. Въпреки победата на италианците, те завършват трети и не успяват да продължат напред в турнира. Турнирът печели южната ни съседка Гърция с 0 на 1 след като правят сензационен турнир, побеждавайки домакина Португалия с Кристиано Роналдо в редиците си. Нещо, което ще остане завинаги в футболната история. На този етап в историята ще остане и нашето последно участие на голям форум. От тогава изминаха 20 години и определено остава горчилка от събитията изминали от тогава. Пагубно ръководство на БФС, рязък спад на нивото на футбола у нас и много малко големи футболисти излезли от родната първа лига, особено след 2010 година. Дали отново ще успеем да постигнем класиране на голямо първенство, те първа ще видим. Ако пък ви е харесало видеото, ударете един лайк и се абонирате, за да продължаваме да ви поднасяме интересно футболно и спортно съдържание.